Бърз, не с главата толкова ниско. Горе, това е, айде, бе. Бърз. Айде, бърз, бе, предна ръка. Смени га. Ево, бърза, айде, пале ги деца. Браво, това бе! Браво, Жоре! Това е, да получи от гласа. Айде сега, още го да играе. Да бърши рум. Да си играе с краката, да го... Кой го разиграе, да го... Зави. Стефан Кръстев на съдийството. Поради прекратяване на срещата от рефера, победител Георги Светославов, Академик София. Треньорът Бойко Карабой. Сребърният медал е за Румен Стоилов от Славия и златния за Георги Светославов, Академик